Кем был бандау предлагат яки игры на низкие цены. Ти определяш колко плащаш и къде отиват парите ти. Всяка поръчка подкрепя мен и българската благотворителност Чудрена в България. Приятно разцъкване! Здравейте всички, аз съм Готика 47 от Ворухес ТВ и добре дошли в поредния епизод на Нека играем Clash Royale, където ние имаме ето този сочен unboxing готов за вас. Нека започнем с безплатните честове, в тях има злато, джемове, валкири и миньони. А между другото, ако не ме следвате в Twitter, отдолу в описанието на клипа трябва да има линк към Twitter-а ми. Twitter-а ми е Voodoohead TV и там може да ме намерите. И ако ме следвате, може да виждате ей тия неща. Гледайте сега какво става. Гледате ли? Вижте какво е май тук. Чакайте само да го намеря. Не знам къде отиде. А! Гледайте какво става! Гледайте какво става! Сега ако някой пита... Не видях лута между другото, сигурно било за здес. Сега ако някой пита Готик, откъде го взе този graveyard, бе, бро? Ми отворих си клан честа вчера, защото клан честа щеше да изтече, нали, като не го отворите дълго време. Мисля, че изтече, не съм сигурен, но исках да рискувам. И си казах, ай, ще го отворя преди да запиша епизода. И последната карта, бам! Ей, това е нещо. Муа! Най-после аз имам късмет, падат ми за хуба и легендарки, щастлив съм. Имам и ето пич вече. Супер е слаб, между на първо ниво, но все пак го имам. Така че да, честито да ми е легендарката. Харесайте този клип и шанса ви за легендарка се увеличава с 10%, аз гарантирам. 100%. Отвори чест. Ей, това е. Добре, нека почнем сега по... Как да ги издем? Да почнем от най-вкусния чест или да почнем от най-невкусния чест? Аз смятам да почнем от най-невкусния, малко-набавно да увеличим вкусността им. Тия хогове всички ги искат, между другото. Всеки иска само хогове. Ако влезнем в клан, ще видите. Хогове. О, шит, това не са хогове. Не мога повярвам. Всичко е хогове. Абсолютно всичко е хогове. Чакайте, че не мога да целим. Така, анбоксинг. Какво имаме тук? Трите мускетарки, които са ми на малко ниво. Та карта, която въобще не игра. О, златния чест, имаме ли легендарка? 200 голд. 5 айс спирита. 9. Йес! Заповете ми! Заповете ми мога да дигна ниво. Йо! Стига вече една карта, не! Добре, кое има тук? Качинг, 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 качинг. Чинг, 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 чинг. Чинг, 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 чинг. Чуй се, гоблина. Ракети, да, обичам ракети. Фак, 4 голема. Не искам 4 голема, ама ста. Вземи си. О, май гад, 2 за един ден. GG чат, искам GG. Искам GG. Искам GG. Фъкин хайп от всякъде. Това е добра поличба, може би. GG. Мерси чат, мерси. GG. Well played. Мерси за аплодисментите чат. Да, това отново го записваме на живо пред стрима. Сега нека започнем с ето Nightwitch. Значи, знаете ли какво? Исках този целият клип да е за Nightwitch-а, но... MLG! Добре, и така става. Но вече дори да съм 0-3, пак съм щастлив, разбирате ли? Пак ще съм щастлив. Така че влизаме. И сега трябва да играем Nightwitch Draft Challenge. Nightwitch-а е меле единица, която спамва летящи прилепи, които бият отдалече. Дракон или Ice? Добре, ще вземем дракона, защото не мога да играя добре с това. Това просто на някого ме питаш, аз съм дошъл за така. Добре, въпросът е кое искаме. Мисля, че това. Миньони или мейдж? Мисля, че това ще ги уби. Също знаеш кое ще ги вземем. Но ние пък му даваме мейджа, той може да ги контрира с мейджа. Трябва много да внимаваме как ги пускаме. Окей, момчета и момичета и животни, кучета, какво по дяволите е това? Това сериозно ли ме бъдат така от сте? Моля се, пусни нещо тежко отзади, нещо тежко. Нещо тежко! Това не е нещо тежко. Не най-малко дори. Окей. Пускаме джайанта. Това беше много лошо, май бро. Вземи си бомба! Бам! Добре, той е... Дали ще уби? Йес! Електроузър да не можа да уби! Тя пуска прилепи! Прилепите бият! Той я убива, но тя пуска още прилепи. Прилепите все още бият. А то пичко мога да го убия. Може би с ей тия миньончета и така. Да не му даваме безплатната на изцоца. Пак не видях лута, сигурно е било нещо за Азис. Сигурен съм.
Mage, noob! Ne utrecem. Da, dar și можеш да го спре. Ще трябва. За първи път използвам graveyard, не знам дали за първи път. Мисля, че и преди ми го е давало. Обаче. Би го бе. Па не знам дали се струваше да я пусна. Ама тя е ефтина, тя е 4. Това не е хубаво. Сега въпрос е. Какво може да направим тук, защото страх ме от тоя пич. Мислих, че ще пусне нещо друго, с което да пушне, ама явно не. Аз в момента съм на дефенс, тъйч. Той има и стрели между другото. О, това не е хубаво. Браво, пусна се стрелите, но... Сега може би Electro Wizard-а? А можем ли да го спрем всъщност? Давайте! Вау, имам чувство, че ми забива играта от този патч. Дали ще ги оцеля и двете? Йоп, напълно. Добре, получи се. Няма проблеми. Мисля, че... Той не знам защо се пусна горе, ма така тъпълма. Не убивай! Не убивай! О, не, това беше перфектно! Дали ще успей? Май не. А дори да успей, ние ще пуснем graveyard от другия лейн тъйч. О май гад, спека е реал, какво се случва? Но! Чакай, колко демидж прави това? Не, не, достатъчно. Биг бакфе, какъв то донейшън бе, бро? Това е лошо. Айде, давай грейвярто, сносима мерси много за донейшъна, бро. Имам чувство, че играта забива чак, what the fuck. Колко е тежко положението. Живота ми е лесен, джиджи. Найс! Окей, окей, победихме веднъж, това беше много тежко, не знам що. О, това е много тъпо решение, сега не знам какво да избера. Вярваме ли в Xbox? Аре, вярваме в Xbox-а. Това ще... Трябва да сме смели. Трябва да сме смели. Добре. Това е много тъпо тесте. Всички си карти, които взех, са толкова скъпи. Оли, шет, сега какво правим? Holy shit, please no spec. Защо би направил такова нещо? Oh no. Ще мога да замразя. Но, това се получи перфектно за него. Ма гиганта ми пък от друга... О, то се изхъби запакът пълен тапак. Добре, то се изхъби запас супер тъпо. О, от лявата страна, гледайте гиганта какво направи. Дим! Поправим сега. Трябва да видя той какво пуска, да видим... Той няма ракета, нали? А, не, ние му взехме! Ние му взехме и това! О, ние му взехме. А искаме ли да го направим като дефенс? Що пък не? Един супер як дефенс. Добре. Това се получава според мен добре. Ако ги пусна така, как ще сплитнат?
Holy shit, какво се случва тука, бе? Стоп! Стоп! Защо спича така емулатора днеска, бе? Чат, имаме някакъв проблем. Всичко спича. Мога ли с то фриз да ги фризам всичките? О, дай, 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 бой, бой, бой! Би, би, би! Айс, срещу фаер, кой ще победи в тази епична битка? А, не знам дали е лежит. О, май, ако ги ударя... О, това ще коства моето момче. Добре, супер. Това мисля, че ще е лежит. Чакай, те... О, много рано ги пуснах, не трябваше така. Замръзнете! Гръмнете! Бам! Още една ли е? Дайте, бити по гиганта, супер як пуш! Супер як пуш се получава! Давайте, стрелнете по някакво по кулата и убиваме, бе! Бам, бам, бам! Рип! Рип! О, това се получи много добре, това се получи много добре според мен, супер! Перфекто! Лапич ми вика thumbs up! Няма проблемче. Супер, това ни е втората победа! Така, нека си отворим и честа за девета арена, златен чест. Сега тук, ако изкарам някаква легендарка, ще се побъркам. Знаете ли? Келетчета. Найс. Кой е това? Пари? Добре, нека продължим напред. Бавно, но славно, ще ги бием сега. О, електроизард винаги. Не, че мога да го играя, да? Помпа или майнер? Добре, да аз ако... Не е ли легит да взема майнера и да му контря помпата с майнера всеки път? Най-дай така ще пробвам, аз въпреки, че съм много слаб с майнера. Ууу, квинка или... О, това ще е много добро комбо според мен. Майнер е това. Тук може да вземем стрелите, за да контрираме това и това. Добре, това ме е логиката. Така ги взех нещата. Взех майнера против помпата и за комбо с грейвярда. Ууу, тази карта много е мраза между другото. Е, тази карта. Този мръсен скелетрон. Ето вижте го какво направи мръсника. Това нямам никаква идея как ще го съпортам между другото. Нямам с какво просто. О, oh, you fucking bitch. Добре, това ще е може би трудно. Няма проблеми. Доста сочен пуш бих казал, момчета. Сега въпрос е Electro Wizard-а върху тях или не? Върху тях. Мислех да пусна и гоблините пред него, ама няма да е добре дя. Сега въпрос е... Как ли да направим? Йоп. Това... Ще му пуснем така от заря, не гоблини. Давайте гоблини! Ръчкайте го в бъбриците. Браво, много добре се получи. Добре, това ми е проблем, че в момента бих казал. Това беше тъпо. Май ще е по-добра идея така. Ома, изчопли бая между другото. Давай, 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 стрей! Ааа, и останава беше. Първият ми лут. Мерси много за първият ти лут. Добре, това е проблем сега. Защото трябва да съберем някакъв много мощен пуш. Ааа, това беше грешка. Чакайте също. Това може да се получи. То, дали ще ги уби? О,
Чакайте. О, то се прецака много зловещо. Стрели, давайте, убийте ги! Yes, перфектно. То се прецака, като се пусна милионите, трябваше да ги забави. Това не е хубаво. Е, ще пуснеш боули ли, човек? Ай, това не е ли грешка да го правиш така, да се стакваш всичките единици на куб, бе, бро? А не е ли много лоша идея да го правиш? Защото ще умрат всички, реално. О, не, това беше грешка. Всъщност може да не е грешка, зависи. О, ако фърнем тези стрели и така оцелим всичко, няма ли да е Total World? Няма да мога, май. Чакай да видим така. Пам! Добре. Боули! Бомба! Добре, ще съберем пак. Може да успеем, ако фърлим стрели. Стрелите, давайте стрели! Е, стигай, човек. То пак се прецака. Аз не мога ли да го бакдорна със ей то? Смешен, мога. Уп! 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 Йес! Три победи! Това ще го отворим после, споко. О, елитни барбериани или тоя нещастник, не знам как да използвам елитните барбериани, но съм слаб с тях. Аз и двете карти не съм ги използвал, това може би ще не е загубата ми, да, мерси много чат. Пека ще вземем, защото сме мъже, въпреки че пека елитен барбериан ще ежда на яко. Ууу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 ooo О, не трябваше да му дам! Не трябваше да му дам скелета и клона. Фак, това е много тъпа схема, сега ако стигне до колата и падам. Стигни ли до колата, падам. Добре, просто елитни барбериани с... О, добре. Май той ме насрая от ляво колата, значително здраво. Тъй, че... Обаче, какво ще направи тука? Не удрай! Добре. Лук! Добре. Имаме... Ей, това нещо, което е... Ууу, това е много лошо. Дано да мога да дефенда след това. Не. Тъпия майнер е супер тъп за контриране. Не стигни ми рафей колата, плиз. Имаме бая лейт гейм пуш обаче. Не, това беше много тъп лок. Добре. Това ще пусне ли още не барбиране, сигурно. Въпросът искаме ли пека? Може би пека вляво? Добре, Електро Уизър да му поне няма да би по пеката, което е хубаво. Обаче пък ще се събере много здрав пуш от тясно. Според мен е, да?
О, виждате го, кафе гарен. Обаче тия барбери няма ли да му насред кулата? Той най-вероятно просто ще чопля едната кула. Добре, дайте да пробваме така. Удари, удари, удари! Удари пак! Fucking shit. А, не можа да го... Не можа да го клинера. Добре, искам ето като се пусне тоя. Искам като пусне... Тъпия нещастник. Долъгъл да го контрирам с барбо... Не барбо, а теме. Е, това чаках. Не, дали ще удари? Бой! На едно! Не! Сега ще пуснем магия. Но! На едно! Фак! Тъжно. Първата ми загуба на едно! Вау! Мисля, че ти... Добре, ще вземем това, защото просто ми е досаден. Обаче, какво искаме ли го това? Това няма с какво да го спрем. То пак да не го взема, а? Още барбериане. И... срещу това неговото тесте, не знам, запля. Ама ще му дам запа и може да спира това. А поизана пък, да спира другите. Поизана е. Он е на толкова малко остана. Или вещите сте в нас? Кой знае какво съм му дал сега? Добре, страхотно. Е така като мъже! Като мъже! Уууу! Замръзи го! О, и тръгна да бие по него! Супер! О, това се получи много добре. Задъра и чувам луто и бито, я съжалявам. Ще изпускам. Жуто, ако му бях дал поизна, ще иже да излез според мене. Сега въпросът е, искаме ли Witch с... Witch с Майнер? Ним не му ли давахме? Fireball... О, не, това е лошо. За това ще го уби. Ай, убий го! Супер! След това нямам никаква идея как ще проработи. Явно зле. Това е много лошо. Това е много лошо. Еми, тук що май паднахме. Но! Тук що паднахме, вау! Това е много тъпо. Мисля, че тук що изгубихме тая. Не знам дали ще мога да го изчопля с... Всъщност, той има ли с какво да спира рама? Трябва да пазя май Witch-а за това. Може би така. Така. Вау, перфектно ги спря. Не. Дали ще мога да се спойзана? Дали ще мога да се спойзана? Трябва да направя така задължително. Давай, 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 успяхме. Добре, тия бутат отгоре. Въпросът е то Ice Wizard, искаме ли го така? Искаме го, да. Уау, аре умри, бе.
Още ме изгърби, просто е сега с малките си гадни скелетчета. Вау. На 40. С лайтинга. Не. Ох, ако ми беше в мене грейвярда. Той самия грейвярд мисля, че тук що ми реши играта от самото начало. Реп. Аре, поне до златата да стигнем, бе. Мейч или стрели? Стрелите, ако не ги взема, ония 100% ще има нещо, с което... това вече е трудно. Ай, ще взем това. Че контира една другата. Това е атака за атака за атака. Тук е сериозно, не знам. Може би ще ги взема, защото нямам нищо месесто, което да дефендва. Но... вау. Я да видим. Той знае, че ми го е дал, така че... Това беше тъпо. Не знам какво да направя. О, това ще стигне стоп. И сега ако има еклон, ще се насъра. Стигай, човек! Какво беше това, бе? Какъв беше това пуш? Вау! Той е дебелия, направо се човек... Той ми е дал два гиганта ли, баси пиче. Трябваше да използвам това. Не знам къде да го пусна. Ако го пусна назад, той няма ли просто тама ръшня? Той сега 100% има магии за този край или нещо такова. Добре, къде мога да пусна? Ей то, пич. Оле, шит, но. Кое това тесте неговото е, брат? Вау! Сега ще ми убие тя. А, не, не ги убия. О, та бомба сега. О, не ги наци. Добре, супер. Сега ще пусна то отляво, защото задължително трябва да го контра с нещо. Има и poison ли, бе? Вау! Това поне тук налива яко. Он пусна един дракон да го спаси малко или не знам. Вау, то айсо за лица ще го насере. Това се чудо има ли смисъл въобще да го дефендвам. Това май трябваше просто да бутна от другия край, не знам. За всичките! Давай, файер, файер! Давайте и гардовете! О, сиди налива от заря, брат! Пакайте са! О, обаче сега какво правим? Зап! Удри! Не, нагоре! Не! Давай, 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 давай! Цели, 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 цели! What the fuck се случи? Ох, не вярвах! Беше ма страх да не бутне отдолу. Ама GG. GG, well played. О, стигнахме поне до голда. Аз съм щастлив. Вече мога да падна. 8000 голд, две карти. Друго не исках. Исках само златото. Оф. Това е... Не знам, не знам как да го използвам. Не знам как да използвам. А, Това гоблин е просто божествен. Сега въпросът е... Да, май ще вземем това. Това ми звучи като много... Да потесте! Кой е това сега? Имаме Inferno Dragon, имаме гоблини. Е, баси пиче.
О, какво ми я дал, бе, бро? О, това тесте, бе. Какво се случва тука, бе? О, но... Това въобще не се струва, но... Добре. Готих, ще има ли Дуичер, как сме? Сташ, може и да има. Сега какво правим? О, давай, давай, ръгай. Дупчи. А, да, аз ги пускам на страни, е смешен. Съм вчерашен. Ха-ха-ха. Давай, би. Не трябваше да го правя, майма. А така. Брал! Това тук що се усра работата. Не, много, ама усра. Сам трябва влезна в... Колко още? Ще направя така това да го... Дано да го стрелни два пъти, защото... Да, кога направо трябва да отпишем, е. Право фърлям това. Още от сега, да няма усерации. Той за моята ли е? Бах ти пича. Давай, танк. Отиде да танкиш. Добре, сега имаме проблемче. И то е... И проблемчето ни е... Че не можем... Да спрем неговия смотан пуш. Също така, май трябваше да си спамим просто ракетите, не знам. Но... Не, не го убивай! Не го убивай! Я, уби го, брат. Бах ти локера. Трябваше ми още един гоблин барел и една ракета. Ем, пиче, това беше всичко. Забравя ги тези гоблини заради лога. Рип. Все пак, дай ми кой ще не се падне. Една стрела. Ста! Ем, поне получихме год. За жалост не можахме да вземем, защото сме слаби. О, ще ти имаме това за финал. Найс. Найс! Супер, ко! Готик, спиш с Азис. Това беше всичко с този епизод. Бъде, че гледахте, оставете коментар. Вие как сте се справили? Ако сте се справили по-добро от мене, честито. Радвам се за вас, а аз съм слаб. Се видим в следващия епизод, пиче!